Сега ще запознаем с едни много екзотични наши приятели. Много са весели, много цветни са. Благодаря ти, че ни дойде на гости. Беше ни много хубаво. Аз благодаря. Та, гостите ни идват от Австралия и сега само стой и гледай чудо. Дами и господа, след секунди тук ще влязат най-известните аборигени в света. Спокойно, те идват с мир и носят със себе си екзотичната култура на своя народ. След тяхното гостуване ще разберем, че абориген не е обидна дума, а наследник на едно от най-древните племена в света, което е творило историята още преди 40 000 години. Посрещнете Хосе Калако и Роналдо Гуивиера от Десенас! Сте готини, какви сте шарени. Thank you very much. Колко време ти отне да се украсиш по този начин? It's our traditional paint, it's called ochre. Това е нашата традиционна боя. And we use it mainly for ceremonies, but also for dancing as well, for shows. Използваме за церемонии и за танци. But how long did it take you to apply it on your... 2 minutes. Две минути. А това, което държиш в ръцете си, какво е? It's called a didgeridoo. Това се казва didgeridoo. А, didgeridoo, и аз имам didgeridoo. Да. Чакай, как каза? Didgeridoo. Добре. А и какъв е този инструмент? Духов ли е? Woodwind. Това е духов инструмент от дърво. А лесно ли се свири? Учи ли се човек лесно да свири на него? How difficult it is to learn? It took me about 6 months to learn. На мен ми отне 6 месеца да се науча да свира на него. With the noises, the animal noises and stuff, but the circular breathing is the hardest part. That takes a while. Най-трудното да се прави циркулиращо дишане, а пък иначе да наподобявам звуците на животните не беше толкова трудно. Would he like to try? Искаш ли да пробваш? Искам да пробвам, ама как се прави това нещо? Yeah. Моля те се, покажи ми. Да, да, благодаря. Сега. Добре. Okay, now, lips. Така. Устните, приготвиш. Имам червило, ще му преча. What about my lipstick? Will it stick? Няма проблем, добре. Казвай сега. И да духам. Трябва с устните да бръмчиш. Това го знам, как се тази сетава, да. Окей. Добре, тихо. Like a horse. Като кон. Абе, то се вдигало, бе! No, it's like a trumpet. Като тромпет го караш. Браво на мен! Благодаря! Thank you. Добре, разкажете ми сега за вашата група. We've been together for about 8 years. Ние вече 8 години работим заедно. Yeah, we've toured 36 countries. Обиколили сме 36 страни. And this is the first time ever in Bulgaria. И ето, че за първи път сме в България. Харесва ли ви тук? Do you like Bulgaria? We love Bulgaria. Страхотно е. The most... I must say... We've traveled all over the world. Ходили сме по цял свят. And we're not just saying this, but Bulgarian women are the most beautiful. Но българките са най-красивите. Не го казвам от любезност, това е положението. Благодаря ти от името на всички българки. Аз като една видна представителка на българската жена, искам да благодаря от вашето име. Ще приема тези комплименти. Така де. Една фиба ми изчезна. Добре. Кажи ми сега. Вие сте... Аборигени. Нали така? Is that true? Yes, the group is all aboriginal. Да, трупата се състои само от аборигени. Yeah. A lot of the culture was lost when the Europeans came to our country. Когато европейците са заселили нашата страна, много голяма част от културата се е загубила. They took the land. Те взеха земята. And they broke up the culture. И разрушиха културата. Добре, обаче виж какви неща са останали хубави, интересни. Има ли са толкова години лошо отношение между белите и аборигените в Австралия?
Yes, there is. There's some tension between the whites and the rest. There is. There's still a lot of tension. Има напрежение. The jails in our country are still full. Затворите в страната ни са претъпкани. The land, they don't have proper land rights. Нашите аборигени нямат права за собственост върху земята. And the age is one of the worst mortality rates in the world. И тяхната продължителност на живота е една от най-ниската в цял свят. Добре, защо е така? Има ли обяснение? Basically, it's our government. В голяма част от проблемите, за голяма част от проблемите причината е в правителството. They have put Aboriginal people out of the cities into communities. Още от време, от много време тези аборигенски племена са изтласкани от градовете, където са живели в началото. И къде живеят сега? And where do they live now? Well, many of them live outside the city on communities without proper education. Те живеят в свои общности извън градовете и там не получават качествено образование. And bad health services. И имат твърде лошо здравеопазване. Добре, няма ли организации, които се грижат за равни права? Trying to fight for equal rights of their aboriginals? Well, no, the aboriginal people are fighting the battle alone. Не, те сами водят тази битка. Добре, а има ли аборигени, които живеят в традициите на... но от миналото време? Или вече цивилизацията ги е придобила? Well, civilization has basically... Цивилизацията безспорно е завзела тях и техните земи. But there still is some areas in Australia... Но все пак има области в Австралия. Where the cult is ruling. Well, civilization has basically... Цивилизацията безспорно е завзела тях и техните земи. But there still is some areas in Australia... Но все пак има области в Австралия. Where the culture is strong. Където културата им все още е много силна. Аз сега ще ви кажа нещо, ама няма да се обиждате. В България да кажеш на някой, че е абориген, звучи доста обидно. Означава, че той е неук, неграмотен. Но така, сега като си говоря с вас, разбирам, че всъщност аборигените имат наистина много богата култура и традиция. Я ми кажи, как можеш сега... It's the oldest culture in the world. Това е най-древната култура по цял свят. And dates back 40,000 years. С 40,000 годишна история. Няма нужда да би го казваш това, половин Европа се обиждат на българин, така че... А тук в България казват лъжи като циганин, циганска работа и такива работи. Аз съм най-засегната от всички тук. Сега искам да ви питам. За бумеранга. Много ми е интересно. Вярно ли е, че това оръжие... че това е оръжие? Винаги съм смятал, че това е игра. No, it's not a game. It actually was used as a weapon. То си е оръжие, така е възникнало за прилов. А тук децата си играят в парковете с това нещо. Of course, yeah. These days, да, разбира се, вече се използва за игра. But generally the idea was as a hunting weapon. Но това си е било оръжие за ловуване. Добре, а какво ви предстои след България и всъщност по чия покана сте тук? After Bulgaria and who invited you to Bulgaria in the first place? We got invited. There's some Australians living in Bulgaria. В България има австралийска общност. And for the last two years we have been negotiating. И през последните две години ние от доста време преговаряме за нашето посещение. And after this we will do one month of touring in the Netherlands. А след тези няколко дни в България ще заминем за Нидерландия, където ще прекараме цял месец в обиколки и турнета. And just recently we were in Serbia and Croatia. А наскоро бяхме в Хърватия и в Сърбия. А вярно ли е, че сте правили представление пред хора като Брус Уилис, Арнолд Шварценегер, Силвестър Сталон, Хулио Иглесиас, Джастин Тимбърлейк, кралица Елизабет II и така нататък? Yes, it is. Да, вярно е. But Justin Timberlake was one of the better ones. Justin Timberlake всъщност беше интерес на публика. And of course the Dalai Lama was the most important one. А Далай Лама беше най-важният ни гост. Браво! Добре, сега нямам търпение, след това ще ни покажете част от танците си. See and your dances.
I look forward to them. Но след рекламите. Благодаря ви от сърце, че сте тук. Дами и господа, сигурен съм, че след рекламите ще се върнете при мен направо като бумеранг. И аз ще ви хвана и ще ви хвърля на Descendants, които ще ви покажат цялата екзотика на аборигенските танци. Но преди това да врътнем набързо едни брускети с нашата реклама!